Здравейте, скъпи настоящи и бъдещи родители! Ето, че отново е време за онлайн училището на Дечко БГ. Аз съм доктор Панчева и съм педиатър. Винаги, когато дойде време да бъда лектор за онлайн училището, изпитвам благодарност към Дечко, заради това, че ми предоставя възможност да говоря по тема, която ви вълнува. Заедно с това, аз и моите колеги сме щастливи, когато можем да отговорим и на ваши въпроси, изпратени отново чрез сайта. По този начин можем да ви помогнем. И така, каква е темата на днешната ни презентация? Темата е настинка и грип. Това е тема, по която получаваме доста запитвания. И много често сте разтревожени във връзка с това, че детенцето ви боледува от настинки или от грип. На какво ще се спрем по време на днешната презентация? На първо място ще поговорим за това какво представляват настинките и грипа и каква е разликата между тях. След това ще продължим с това какви са симптомите, как се пренася заразата, ще обърнем внимание на рисковите фактори за по-честото и по-тежкото заболяване от настинки и грип, кога обязателно трябва да се срещнете с лекар, и как да се подготвите за тази среща. Какво е важно да подготвите за тази среща? Разбира се, лечение и някои популярни средства. И накрая ще завършим с това как можем да предпазим детето си от настинки и грип. Накрая на нашата презентация, както винаги, обръщаме внимание и на някои от вашите въпроси. И така, от какво се причиняват настинките и грипа? И настинките, и грипа представляват вирусни инфекции. Те са вирусни инфекции, които засягат горните дихателни пътища – носа и гърлото. Обикновено настинката е едно безвредно състояние. Въпреки, че докато детето ви боледува, със сигурност не се чувства по този начин. Защо не се чувства по този начин? Спокойно, защото има много симптоми от страна на гърлото и носа, които ги го притесняват. А именно, течащ или запушен нос, сърбеж или болезненост в гърлото, кашлица, болки в тялото или леко главоболие, кихане, сълзене на очите, температура, умора. Това са все симптоми на настинка. Бих искала да обърна внимание на това обаче, че много често настинката не можем да различим поне от начало от грипа. Както казах, и двете са вирусни инфекции. Но имайте предвид, че грипа обичайно преминава доста по-тежко. При него има и повече осложнения. Нерядко при грипа общите симптоми на инфекция са водещи и по-малко са местните или локалните симптоми на инфекция. Какво означава това? Това означава, че при грипа много често децата се чувстват по-отпуснати, по-отпаднали, не желаят да се движат много, изпитват болки по мускулите, по ставите, имат обща разбитост. Обичайно при грипа има и много висока температура. Тя понякога трудно се влияе от температуропонижаващите средства. И така, децата от предучилищната възраст и особено тези под 2 годишна възраст са по-често изложени на заболявания като настинки и грип. Това, което е важно също да отбележим, че е нормално децата да боледуват 8, 10, дори до 12 пъти годишно от настинки. Защо това е така? Това е така, защото малките деца за първи път се срещат с различните причинители на вирусни инфекции, в това число настинки и грип. И докато те си изградят собствена защита, траен имунитет, минава доста време. От практиката ми обаче мога да кажа, че нерядко, когато децата посещават за първа година детско заведение, било то детска ясла или детска градина, те боледуват много по-честичко, отколкото нататък във времето, но заедно с тях боледува много често и цялото семейство. Причината е, че носейки от съответното детско заведение вируси на различни причинители, на различни настинки, те ги пренасят и в семейната среда. Как всъщност се пренася заразата? Заразата може да се пренася по два начина. Единият начин е когато вирусът се разпространява чрез капчиците във въздуха,
когато някой, който е болен, отделя чрез кашлица и кихане. Отделените вируси в тези капчици чрез кихане и кашляне попадат в тялото през устата, през очите или през носа. Също така обаче, втория начин на заразяване е чрез контакт, т.е. допир с ръка с някой, който има настинка или чрез поделяне на замърсени предмети. Било то прибори, било то кърпички, играчки, телефони и така нататък. Ако детето ви, което е докоснало подобни заразени предмети, докосне скоро след това носа си, устата си, може да предаде по този начин инфекцията. И шанса да се зарази е много по-голям. Следващото нещо, на което исках да обърна внимание, кои са рисковите фактори за това да се боледува по-често и по-тежко от настинки и грип. Вирусите, знаете, че, които причиняват настинките, почти винаги присъстват в околната среда. Но следните фактори могат да увеличат шансовете за настинка. На първо място това е възрастта. Както споделих преди малко с вас, кърмачетата и децата в предучилищна възраст са особено податливи на настинки и на грип, защото все още не са си изградили имунитет или резистентност, защита срещу повечето вируси, които ги причиняват. Зрялата имунна система обаче не е единственото важно нещо, което помага на децата за по-бързото преодоляване на настинките. Децата са по-склонни към настинки, защото прекарват много време с други деца в малко пространство. Често те са невнимателни и без да измият ръцете си, докосват очички, устичка, не покриват устата си и носа си, когато кашлят и кихат, и по този начин могат да пренесат инфекцията на друго детенце. Инфекциите настинките при новородените също могат да бъдат проблематични, защото те могат да попречат на кърменето или на дишането през носа. Вторият фактор, който има значение като рисков фактор за по-тежкото протичане на инфекциите при децата, е имунитет. Децата развиват имунитет към много от вирусите, които причиняват настинки. И във времето, въпреки че срещат същите вируси, те не боледуват така тежко или въобще не боледуват от настинки и грип, просто защото вече са ги срещали в живота си. Третия важен фактор е времето на годината. Децата и възрастните са по-податливи на настинки през есента и зимата. Това е така, защото децата са в училище или в детска градина или в ясла в този период на годината и повечето време прикарват на затворено пространство. В топъл климат, когато студеното време не държи хората вътре, простудните заболявания са по-чести в дъждовния сезон поради същата причина. Дъждовния сезон държи хората на затворено. За разлика обаче от настинките, които са характерни за есента и зимата, грипа има характерна сезонност. Някои го наричат сезонен грип. Причината е, че най-честата заболеваемост е през месеците януари и февруари. Грипът има такъв пик или такава повишена честота през това време и причината е, че има изразена пандемия, характерна за целия свят. Вирусът на грипа, който е грип А и грип Б, е по-различен от вирусите на настинките. Вирусите на настинките са повече от 100 на брой, докато вирусът на грипа обикновено от няколко групи вируси – инфлуенса или грипни вируси. Всяка година изследователи се събират и преценяват кой ще бъде характерният щам за поредната година. И според този щам или този вид грипен вирус се определя и какъв ще бъде вида на грип за съответната година. Какви са осложненията? Както започнах отначало, ви обясних, че настинките обикновено имат по-малко наброя осложнения, отколкото грипа. Осложненията могат да бъдат остра инфекция на ухото, синузит, вторични инфекции, пневмонии. Какви са те, например, какви са симптомите на всяка една от тях? Острите инфекции на ухото или очите на средното ухо се случва, когато бактериални или вирусни причинители проникват в пространството зад тъпанчето. Това е
по-често осложнение на обикновената настинка или грипа при децата. Типични признаци и симптоми включват болки в ухото, в някои случаи увеличаване на зелената и жълтата секреция от носа, възвръщане на високата температура след обикновената настинка. Всички те могат да бъдат симптоми на започващо осложнение от отит. Децата, които са твърде малки и не могат да обяснят какво чувстват, могат да станат много неспокойни, да плачат повече. Несигурен симптом е в подобни ситуации дърпането на ушенцето. Заедно с това бих искала да споделя с вас, че не винаги тогава, когато детето изпитва болка в ушенцето, се касае за отит, може просто да се касае за една ирадираща, принасяща се болка от гърлото или от носа към тъпънчевата мембрана, към ушенцето, или тази болка в ухото може да се дължи просто на запушването на Евстахиевата тръба. Тръбичката, която свързва ушенцето на детето с гърлото, и усещането може да бъде подобно на това, което изпитваме ние, когато летим със самолет. Така или иначе, за да може да се отдиференцира, да се прецени дали се касае за започващ отит или просто за болка в ухото във връзка с нещата, които описах, е добре детето да бъде консултирано с ушно-гърло специалист или с педиатър. Това беше първото осложнение, за което обърна внимание. Второ осложнение, което се случва особено при децата, при които имат астма или имат склонност да правят бронхит, това е обструктивния бронхит или появата на свиркане в гърдите и хрипове. Обикновената настинка може да предизвика появата на хрипове при децата с астма, например. Третото осложнение е синузита. По-често то се случва при деца в училищна възраст, тогава когато са развити вече околоносните кухини. И всъщност осложнението се изразява в възпаление на тези околоносни кухини. Друго осложнение, за което споделих с вас, е пневмонията. По-често пневмонията е осложнение на грипа. Заедно с това при деца, при които може да има високи температури, може да има също и, например, краткотрайни повръщания и диарични схождания, осложнение може да бъде и обезводняването, дехидратацията. По-редки случаи може да се случат и наслагването на бактериална инфекция или вторична инфекция, например стрептококов фарингит. Това бяха нещата, които исках да споделя с вас във връзка с възможните осложнения от настинките и от грипа. А сега да обърнем внимание на това, кога е важно да се консултирате с лекар. При какви състояния е важно да отидете с детето си при лекар и да го консултирате във връзка с настинка или грип. При повишена температура над 38 градуса при детенце под 3 месечна възраст е важно да се срещнете с лекар. Важно е да се срещнете и тогава, когато детето ви има стресане и температура до 40 градуса на каквато и да е възраст. Признаците на обезводняване, като по-малко уриниране, липса на сълзички при плакане, също е важен симптом за това, че трябва да се видите с лекар. Възобновяване на симптомите на настинка или грип след първоначално подобрение от 1-2 дена също е важен момент, който трябва да бъде консултиран с лекар. Повишената температура над 24 часа при дете под 2 годишна възраст и повишена температура повече от 3 дни при детенце над 2 годишна възраст е също важен момент за консултиране с лекар. Повръщането или болките в корема, необичайна сънливост, въпреки че е спаднала температурата, схванатия врат, затрудненото дишане, непрекъснатия плач, болките в ушите, както споменах, и много упорита и дразнеща кашлица са също симптоми, които налагат консултиране с лекар. По какъв начин да се подготвите за консултацията с лекар? Това е също важен момент. Защо? Защото тогава, когато ние като лекари имаме среща с вас, като пациенти, имаме кратко време, през което трябва да чуем оплакванията от страна на от ваша страна във връзка с състоянието на детето. Трябва да прегледаме детето и да изпишем лечение. Точно заради това е хубаво вие предварително да опишете някои от нещата, които ви тревожат. А именно, каква е била
какво е било началото на инфекцията, имало ли е детето контакт с друго детенце или възрастен човек, който е бил болен, по какъв начин е протекло началото на заболяването, колко висока е била температурата, как е протекло храненето, общото състояние на детето. Тези неща е хубаво, особено за тези от тях, които ви тревожат, да ги опишете на едно листче, за да може това да ви помага при консултацията с лекар. Заедно с това, ако има въпроси, които ви вълнуват изключително много и бихте искали да зададете при съответния преглед, би било хубаво и тях също да ги напишете предварително. По този начин би могло да ви се обърне максимално и ефективно внимание по време на прегледа. И сега да пристъпим към следващия въпрос, а именно лечението и лекарствата. Предполагам, че това е тази част от презентацията, която ви вълнува най-много. Какви лекарства, какво лечение е необходимо да бъде предписано, така че детето ви да се справи най-бързо с инфекцията. Бих искала да започна с това, че по отношение на настинките няма специфично лечение и средства, които се използват, са обичайно сходни и зависят от симптомите на съответната настинка. Както ви казах, настинките се причиняват множество вирусчици, повече от 100 на брой. Всеки от тези вируси причинява определен вид оплаквания, които могат да се различават коренно. Точно поради тази причина и симптомите, симптоматичните средства, лечебните средства, медикаментите, които предписваме, зависят на първо място от симптомите на съответната настинка. И така, кои са лекарства, които можем да изпишем и лекарства, които се препоръчват. На първо място от медикаментозните средства, това са тези, които бихте могли да се закупите без рецепта. Това са болкоуспокояващи и температура понижаващи средства. Бих искала да започна с това, че когато се използват тези средства, би било хубаво при децата, които са над 3 месечна възраст, да избягваме употребата на температура понижаващи средства при температура до 38-38,5 градуса. Защо? Защото се предполага, че тази температура, която детето има във връзка с съответната настинка или грип, като начало не може да се каже със сигурност, обикновено има значение за самия имунитет. По този начин организма се бори с съответната вирусна инфекция. Обикновено над 38-38,5 температура е добре да се започне приложението на температура понижаващи и болкоуспокояващи средства. Средства на избор са панадола и ибупрофена като най-често използвани най-ефективни средства. Проучванията показват, че те могат да бъдат да повлияят както гърлобола, така и главоболието, така и високата температура. Заедно с това обаче трябва да се използва внимателно, защото могат да имат недобър ефект по отношение на астма или стомашни оплаквания. Бих искал да обърна внимание, че също друго популярно средство, каквото е аспирина, не трябва да се използва при деца до 12 годишна възраст, а неговият ефект е спорен между 12 и 18 годишна възраст. Защо? Защото аспиринът може да причини рядко, но много тежко усложнение, какъвто е синдрома на Рай. Той представлява усложнение, касаещо чернодробно увреждане и нарушение в централната нервна система. Когато говорим за панадол и ибупрофен, двете най-популярни средства за температура понижаващи и болкоуспокояващи, бих искала да обърна внимание, че панадола не може да се използва преди 3 месечна възраст, а ибупрофена преди 6 месечна възраст. Добре е да имате предвид, че в много комбинирани препарати са включени както едното, така и другото средство. И когато купувате тези медикаменти без рецепта, трябва да съобразите общата доза за 24 часа. А общата доза за панадола е не повече от 60 мг на килограм тегло, разделен на 4 до 6 приема, за ибупрофена е не повече от 30 мг на килограм тегло, разделен в 3 приема. При висока температура, особено при грип, може да се наложи да се правят влажни увивания с по-хладни чершафи или кърпи. Имайте предвид обаче, че температурата на тези влажни чершафи или кърпи не трябва да бъде много ниска. Тоест, не би било редно да използвате
лед или компреси, които са били съхранявани в хладилника или камерата. Защо? Защото температурната разлика между тези компреси и тялото на детето може да причини някои осложнения. Както локални, така и общи. Когато избирате да правите влажни обливания, е добре, както казах, температурата на компресите или на чаршафите да бъде не по-ниска от 1-2 градуса от температурата на тялото на детето. Достатъчно силен е ефекта от изпаряването на водата от кожата на детето, като ефект, който цели за понижаване на температурата на тялото. Заедно с това, имайте предвид, че когато правите влажни обливания, е добре да бъдат съчетани и с медикаментозни температуропонижаващи средства, защото в противен случай температурата много бързичко отново се връща в високите си стойности. Как се прави също тези влажни обливания? Добре е да се слага детенцето, ако се ползва чаршав, да се слага детенцето върху самия влажен чаршав, евентуално да бъде обвитичко. Под него да се слага найлонче, така че да не се намокри кревачето на детето и отгоре да се завие с някаква лека завивка или тънко одеялце. Защото в противен случай, ако се сложи детенцето на открито, има шанс да се влушат някои от симптомите на настинките или грипа. Друго средство, освен температуропонижаващите средства, за които ви говорих, са деконгестантите или отбъбващите назални спрейове или назални капки, носни капки. Бих искал да имате предвид, че тяхната употреба под 2 годишна възраст не е препоръчителна, затова защото се счита, че особено когато се използва по-дълго от 2-3-4 дена, те могат да доведат до едно хронично възпаление и затруднено възстановяване на лигавицата на нослето на детето. Освен това, има някои малко доказателства всъщност, че те работят при малки деца и има доказателства за това, че в някои случаи могат да причинят странични ефекти. Другото средство, което се коментира, че може да бъде ползвано, са сиропите за кашлица. Бих искал да обърна внимание на това, че, например, Американската агенция по храните и лекарствата и Американската академия по педиатрия силно препоръчва да не се дават медикаменти против кашлица и простуда при деца под 2 годишна възраст. При тяхната употреба няма доказателства, че настинките преминават по-леко или по-бързо. Тези лекарства също могат да имат някои потенциални странични ефекти, включително и участен пулс или гърчове. Така или иначе, при определени ситуации, когато се прецени, че се налага употребата на тези средства, те трябва да бъдат изписани от лекар и да бъдат прилагани с особено внимание под контрол на лекар. При децата над 2 годишна възраст, средства, които имат противокашличен ефект или средства, които намаляват, увлажняват кашлицата, могат да бъдат прилагани, но заедно с това отново би било добре те да бъдат прилагани под лекарски контрол. Когато имаме грип, обаче имайте предвид, че ефект могат да имат и противовирусни средства. Те не са подходящи отново при деца под 2 годишна възраст и могат да бъдат обсъждани като средство на избор във възрастта между 2, 4, 5 годишна възраст. Имат ефект тогава, когато се дават в първите 48 часа или започне тяхната употреба през първите 48 часа от началото на инфекцията и са препоръчителни при деца с хронични заболявания или при някои по-високо рискови състояния и по-висок риск за осложнение от настинки или грип при много често боледуващи деца, при деца с влошен имунитет. Това бяха някои от медикаментозните средства, които се използват при лечението на настинки и грип. А сега искам да се спра на някои средства, които са във връзка с промяна начина на живот и някои хранителни препоръки за хранене. И така, по отношение на диетата. Не е добре да караме децата си да консумират големи количества храна тогава, когато са болнички. Обичайно тогава апетитът е доста капризен и влошен.
Оказва се, че децата заедно с това предпочитат храни, които имат мека консистенция, без подправки са и без фибри, като например такива са хлебните изделия, крекери, солети, попарки, спагети, различни видове каши, овесени ядки. Добре е заедно с това да се предлагат и плодови сокове, но внимателно. Плодовите сокове е добре да бъдат разредени едно към едно с вода, защото тогава, когато се използват неразредени, могат да причинят допълнително нестабилни изхождания или диария и по този начин детето да загуби допълнително течности. Добре е обаче на децата да се дават повече вода, повече течности, чайове, затова защото по този начин се компенсират, заместват се загубите от течности, които се получават в резултат на високата температура и в резултат на образуването на допълнителни секреции. Още нещо. Освен водата и разредените сокове, за които обръщам внимание, че са изключително важни, бульоните и лимоновия сок също имат добър ефект. Както казах, те имат ефект по отношение на заместването на изгубените течности, които се изгубват с високата температура и обилието от секреции. Добре е обаче и да се предлага на детето пилешка супа. Поколения наши родители са били лекувани с пилешка супа и се оказва, че в съвремието учените са поставили тази пилешка супа на изпитание. И всъщност е установено от съвременните учени, че тя, въпреки че изглежда доста наивна, но средство за преборване с мастинките и с грипа, действително си има някои ефекти, които облегчават някои от симптомите на студа и грип. А начините, по които облегчава супата от пиле симптомите на настинка и грип са следните. На първо място в супата от пиле се съдържат съставки, които имат ефект по отношение на подвижността и действието на клетки на имунната система, каквито например са неутрофилите, левкоцитите. Счита се, че подпомагат някои от съставките от пилешката супа, подпомага ефекта на тези клетки на имунната защита. На второ място, някои от съставките в супата ускорява движението на слюз през носа и помага за облегчаването на задръстването на горните дихателни пътища от много гъсти секрети. По този начин подпомага и ограничава и времето, за което вирусите са в контакт с лигавицата на носа. Още едно средство, което касае начина на живот, който може да подпомогне преодоляването на настинките и грип, това е почивката. Много е важно детето ви да си почине. Ако е възможно да остане вкъщи и за известно време да не ходи на детска ясла, детска градина или училище, би било прекрасно. Особено ако той има по-висока температура, лоша кашлица, по-сънливо е, приема лекарства. Това дава възможност не само на организма да се почине, но и да се съвземе, имунитета да действа с пълни сили и да се съсредоточи върху преодоляването на инфекцията, да не е натоварен допълнително с допълнителни дразнещи фактори, като контакт с други хора, активно движение, активни дейности. Хубаво е заедно с това в стаята, в която гледате детето, докато той е с настинка или грип, температурата да бъде регулирана, както и влажността. Не е добре децата с настинка или грип да бъдат в стая, в която температурата е много висока, затова защото по този начин те ще губят допълнително още повече течности. Наистина температурата би била добре би било да бъде топла, но оптимална е тази между 20 и 22 градуса. По този начин няма опасност от прегряване. Ако въздухът в стаята е сух, би било добре да използвате увлажнител или изпарител, така че да се увлажни повече въздуха. По този начин гъстите секрети в горните дихателни пътища, които затрудняват детето ви, ще могат да станат по-течливи, по-малко вискозни, по-лесно да бъдат изхвърлени. Още едно средство, което помага
това е солената вода за гъргара. Разбира се, това е средство, което може да се използва при малко по-големи деца, като в случаите, когато прибягвате към него, е добре в една чайна чаша вода да разтворите около половин чайна лъжичка, четвърт до половин чайна лъжичка сол и с този разтвор детето ви да прави неколкократна гъргара. Подобна гъргара може временно да облегчава болките в гърлото и усещането за надраскване. И още едно средство, което е изключително важно и което оставих за накрая, това е използването на солените капки за нос или промивката на нослето с физиологичен разтвор. Защо се използва подобно средство? Бих казала, от моята практика имам впечатление, че това е най-ефективното средство за справянето с хрема за пушен нос и е средство, което подобрява комфорта на децата. Защото тогава, когато правите промивка на носленцето с солени капки за нос или с физиологичен разтвор, подпомагате за разреждането на гъстите секрети в носоглътката, в нослето и в горната част на гърлото. По този начин подпомагате и освобождаването на носоглътката от тези секрети. Като благодарение на това намаляване на гъстотата на секретите, детето може много по-лесно да издуха носленцето си. Моят приятел, ушенос-гърлов специалист, също твърди, че най-доброто лечение на настинките и на хремата е издухването на носа и това действително е така. Това промиване на носленцето с физиологичен разтвор или с солени капки за нос може да се прави и при кърмачета, при малки дечица, като в случая не разчитаме толкова много на добрата техника на издухване на секретите от носа, разчитаме след като се направи промивката със съответната течност, носленцето да бъде издухано с помощта на помпичка. По този начин освобождаваме възможно най-често носленцето от тези секрети. Подобна промивка на нослето и на носоглътката с физиологичен разтвор и с солени капки за нос е хубаво да се прави многократно дневно. Особено важно е да се прави преди кърмени при кърмачетата или при лягане вечерно време за сън. Това бяха средства, които са във връзка с промяна начин на живот и подкрепяне на организма на детето при настинки и грип. Искам да обърна внимание на още няколко средства, които са с спорен ефект според традицията и изследванията. А именно, трите средства, на които ще се спра, са витамин С, ехинацея и цинк. Витамин С е много популярно средство. Изглежда, че в голямата част от изследванията обаче, при които се използва витамин С, той няма категоричен ефект по отношение на по-бързото преодоляване на настинките и грип и по-лекото протичане на заболяването. Има подвъпросен ефект тогава, когато той се използва самото начало на инфекцията, на настинката или на грипа. Като в някои случаи, при някои изследвания се счита, че може да съкрати продължителността на симптомите, но този ефект е не особено сигурен. Второто средство, което се използва и което е доста популярно, е ехинацеята. Има някои проучвания, които подкрепят ефекта на ехинацеята и други, които са против ефекта на ехинацеята. Не може да се каже крайно дефинитивно дали той действително помага или не. Счита се, че една от причините е, че при различните проучвания са използвани различни дози на активната субстанция от ехинацеята. Поради това и ефекта не е много ясен. Третото средство, което се коментира в медицинската литература, е цинка. Трябва да кажа, че студената борба с репутацията на този медикамент е имал своите възходи и падения. Това е защото много изследвания с цинк, както и тези от последните години, са също спорни по отношение на неговия ефект.
Така или иначе, проучванията, които ни дават така положителни резултати от употребата на цинка, показват, че най-ефективен е тогава, когато това и се прилага, ако има някакъв ефект, в рамките на първите 24 часа от началото на симптомите. Като приемането на цинка по време на хранене може да намали нежеланите лекарствени реакции, включително и лошия вкус и понякога свързаното с него гадене. Така или иначе, цинка е все още средство на избор. И така, след като се спряхме на това какви медикаменти и средства са подходящи за преодоляването на настинките и грипа, бих искала да се спра и на това по какъв начин може да намалим риска за развитието на настинки и грип, как да предотвратим настинките, появата на симптомите на настинки и грип. По отношение на двете вирусни инфекции, имайте предвид, че хигиената е на първо място, т.е. измиването на ръцете, почистването добре на ръцете след като са пипани предмети от хора, които са били болни от настинки или грип, е много важно и приучването на детето възможно най-скоро, възможно най-ранна детска възраст е хубаво. Заедно с това почистването на предметите, които са ползвани от съответните болни хора е другия важен момент. Използването на еднократни салфетки, притихане, кашляне, а не на многократни кърпички. Приучването на децата, когато кихват и кашлят, да използват ръчичката си, поставена пред устата. Добре е да се стои надалеч от хора, които са болни от настинки и грип, като заедно с това бих искала да обърна внимание, че най-заразно опасен е периода 24 часа преди появата на първите симптоми на настинки и грип и първите 3 до 5 дена от началото на тези вирусни инфекции. Това е периода, който е най-заразно опасен, т.е. най-голям е шанса да се заразят дечицата ви или от настинка и грип. Другото важно нещо е, заедно с това, внимателно подберете детската ясла или детската градина или училище, което посещава вашето дете, така че да бъдете, да имате до известна степен сигурност за това, че децата, които са болнички, са спирани от съответното детско заведение, т.е. да има добър контрол по отношение на децата, които посещават детската ясла или градина. И още нещо, което е важно по отношение на стимулирането пък на имунната система, за да се справи с съответните настинки и грипове, то е общо укрепващите мерки, като закаляващи процедури, които са важни от най-ранна детска възраст. Здравословното хранене, като под здравословно хранене разбираме, разбира се, даването на детето 4-5 пъти на ден на пресни плодове и зеленчуци, но заедно с това консумацията на мляко, на месни продукти, на ядки, на риба, всичко това се включва в едно здравословно хранене. Оптималният двигателен режим, децата би било добре да имат една двигателна активност от поне 1 час дневно на открито и на закрито, но принципно не бива да бъдат спирани от разходки и от движение на открито, заради това, че температурата е по-ниска навън. Добре е, особено при лечицата, при които има данни за по-честа заболяемост, те да провеждат и климатолечение. Тоест, особено в летните месеци, да пребивават в климат, който е различен от този, в който живеят, като продължителността на подобно пребиваване или на подобна почивка трябва да бъде над 10 дена. Обичайно това е 13-14 дневна почивка. Нерядко се препоръчва средно-планински климат, такъв е, например, в Еленския Балкан, Триадна. Обичайно подобно климатолечение или почивка в средно-планински климат има значение за подобряване на имунитета на детето и обичайно такива дечица, които са пребивавали на подобен на климат, следващите 5-6 месеца боледуват по-рядко от настинки и грип.
осигуряването заедно с това на сън на детето, който е достатъчно продължителен, има значение също за здравословния начин на живот, който подобрява имунитета. Това са нещата, за които исках да поговорим днес във връзка с темата на онлайн училището на Дечко БГ, настинка и грип. А сега ще премина към отговор на някои ваши въпроси, които са постъпили в посредством сайта Дечко БГ. И така, кои са първите въпроси? Ето един от първите въпроси, на който ще отговоря, той е на Елеонора Дамянова. Тя споделя, че има две дечица, които са болни от грип, като температурата на децата е била около 38 градуса, подсъветвана от личния лекар за това, че грипът не се лекува, трябва сам да мине, децата имат кашлица и хрема, а малкия истин също и повръща. Дава витамин С и когато вдигне висока температура детето, дава и температуроподдържащи средства. Заедно с това предлага много течности и почивка вкъщи. Пита за мнението на нашето мнение. Скъпа Елеонора, мисля, че много добре сте започнали да лекувате детето си, като сте започнали да предлагате неща, които коментирахме по време на днешната презентация, т.е. почивката вкъщи и по-голямото количество течности е много важно за преодоляването на тази инфекция. Заедно с това, може би във вашия случай се касае по-скоро за настинка, отколкото грип. Защо? Защото януари и февруари са месеците, през които е характерен грипа. Заедно с това, температурата по време на грип обичайно е по-висока. И обичайно децата имат повече симптоми като разбитост, отпуснатост, интоксикираност и по-малко хреми, кашлици и повръщане. Какво е друго, което е важно в случая? Температуропонижаващите средства е добре внимателно да се използват. Наистина, ако температурата е над 38-38,5, е подходящо да използвате или панадол, или ибупрофен, като първото средство се използва на интервал 4 до 6 часа. Общата доза е не повече от 60 мг на килограм тегла и ибупрофена се използва на интервал около 8 часа, като обща доза е не повече от 30 мг на килограм тегло. Добре е заедно с това да имате предвид и храненето на децата, пилешката супа, за която преди малко споменах, и също подходящо средство. Добре е да не настоявате за храненето на децата да бъде с големи количества храна. И заедно с това, ако децата са в вашия дом, е добре да съблюдавате температурата в помещенията да бъде около 20-22 градуса, да има увлажняване на въздуха, защото той подобрява по-бързо, той подобрява увлажняването на лигавицата и подпомага по-бързото преминаване на инфекцията. Би било добре тези средства да ви помогнат и ако нещата се развият добре, без някакви осложнения, би било чудесно. Следващия въпрос е на Нася. Въпрос е и следния. Здравейте, какво мислите за противогрипните ваксини, които се рекламират в ефира на нашата телевизия всяка есен? До каква степен една такава ваксина може да ни предпазва от многобройните вирусни инфекции, на които сме подложени целогодишно? Скъпа Нася, вие ви задавате въпрос, който е много важен и който умишлено не споменах по време на моята презентация, за да имам възможност в момента да обърна внимание. Както споменах, настинките нямат специфична терапия, т.е. не можем да се предпазим от настинките с помощта на противогрипна ваксина, защото те се причиняват от различни вирусни причинители. Противогрипните ваксини се използват за профилактика на грипа, този, който е характерен за месеците януари и февруари, който се причинява от грипните вируси, инфлуенца вирус А и Б. Не очаквайте, че противогрипните ваксини ще имат ефект по отношение на целогодишните настинки. Но противогрипните ваксини имат категоричен ефект, доказан ефект по отношение на грипа.
както споменах по време на моята презентация, грипа причинява е много по-тежко заболяване и причинява много по-тежки осложнения. Противогрипните ваксини могат да бъдат използвани при деца над 6 месечна възраст. Много внимателно се наблюдават страничните ефекти при приложение на противогрипни ваксини. Най-чести са локалните реакции, каквито са подуване, зачервяване, затвърдяване в областта на приложението на инжекционните противогрипни ваксини. Много по-рядко са системните осложнения, като доколко ги наричаме осложнение, доколко леко преминаване на една грипна инфекция, това е вече спорен момент. Но няма на този етап доказателства, че противогрипните ваксини могат да причинят някои по-тежки осложнения, като отключването на някои хронични заболявания. Те са ефективно средство и са единственото така доказано профилактично средство по отношение на грипа. Както казах, противогрипните ваксини нямат ефект по отношение на настинките, за които вече споменах. И още един въпрос. Мария Стоянова задава въпрос, следния въпрос. Здравейте, в събота усетих, че се разболявам. Бях в отпуска, която прекарахме със семейството в Гърция. Има болки в гърлото, леко отпадналост, запушване на носа, температурата 37,2 и 4. Има определен дискомфорт при движение на очите и определена свръхчувствителност по тялото. Усещало е така сякаш е изгоряло от слънцето. Лекарят е преценил, че я е прегледал и е установил, че има налеп, доколкото разбирам, по сливиците, поради което е предписал съответното лечение. Тя се интересува защо я боли от главата, как се е случило всичко това. Значи, настинките и грипът се причиняват от вирусни инфекции. Антибиотичното лечение няма ефект при тях. В случая обаче, който споделят с вас, тогава когато има установяване на налет по сливиците, най-вероятно има и бактериална инфекция и в такива случаи се обсъжда приложението на антибиотични средства. Предполагам, че в такава посока ще бъде така предвижен и съвета на лекаря, който ви проследява. При всяка една настинка, грип или бактериална инфекция обаче симптомите на съответната инфекция могат да се различават, поради което и не може да се определи първоначално само по симптомите, доколко може да бъде определена съответната инфекция като настинка, грип или бактериална инфекция. И още един въпрос, на който исках да обърна внимание. Това е въпрос на Мариета. Тя споделя това, че се е разболяла, т.е. тя се е разболяла от гърлобол, температура, заедно с това има болки по уставите и по мускулите, като всъщност това са същите симптоми, които е изпитвал нейния съпруг преди 3-4 дена. Тя предполага, че и тя и съпругът ти са болни от една и съща инфекция, но въпросът ти е защо има 3-4 дена разлика между инфекцията на съпруга и нейната инфекция. Скъпа Мариета, благодаря за този въпрос. Бих искала да обърна внимание, че не е рядко хората се заразяват един от друг, а не се заразяват от едно и също място. Тоест, възможно е вашия съпруг да се заразил от определено място, след което да е пренесъл инфекцията в къщи, след което вие да се разболеете от съответната инфекция, като обикновено това се случва в рамките на 3 до 5 дена от контакта с болния човек. Така че в случая е възможно просто да е привнесена една инфекция от вънка, една настинка най-вероятно на първо място и по този начин всъщност вие да се разболеете от съответната инфекция. Надявам се, че това беше информация, която споделих с вас и която ще ви бъде полезна. С това бих искала да приключа с днешната презентация.
Заедно с това, отново отправям покана към вас да ни пишете вашите въпроси, за да можем ние да се постараем да ви помогнем и да отговорим на тях според нашата компетентност и според нашите познания. Бих искала заедно с това да приключа с това, че инфекциите, настинките, грипа са много чести в малката детска възраст, кърмаческата възраст, нататък във времето обикновено те намаляват. Според една от съвременните теории, която се нарича хигиена теория обаче, нерядко честото заболяване при децата в малка възраст или в кърмаческа възраст понякога е свързано с по-малко развитие на алергии във времето. Дали това е така или не е така, предстои във времето да се прецени на базата на множество медицински проучвания. На този етап обаче това е едно от успокоенията, което имаме ние като лекари и вие като наши пациенти, на които се опитваме да помогнем. Благодаря за вниманието. Радвам се отново, че бяхме с вас заедно, че поговорихме по тема, по която вие имате определени притеснения и търсите съветите ни като специалисти. Пожелавам ви приятна вечер. Заповядайте отново с училището за родители на Течко БГ. До виждане!